Йо-йо, свет хора, и добре дошли отново тук, в моя канал. Днес ще правим едно изключително уникално, различно ви-полигонално видео, което е подкрепено изцяло от Jim Beam. Идеята на видеото, както видяхте от заглавието, е, че ще раздаваме пари на спортяги, които ще намерим тук, в меката на спорта, на прогресията на България. Студентски град. Идеята е следната, тъй като вече стана вечер и малко захладнява, искаме да сгреем хората и ще ги караме да правят лицеви упори. Обаче, уловката е, че трябва да са изключително чисти и на всяка една направена лицева упора, аз ще давам по един лев, както и продукти на Jim Beam. Така че да ходим да намерим малко ентусиасти, които са готови да се загряват тази прекрасна, хладна вечер. Приятели, цъкнете линка долу в описание, за да подкрепите това видео и тях самите. Ебееме! И тъй като сме много близо до тези лостове, мисля да започна направо от тези спортяги, да ги видим колко са здрави, а? Да ги пробваме. Как си, братленце? Тренираме? Да. Браво, супер. Имаме едно бързо предизвикателство за тебе. Ще ти покажа как да правиш лицеви опори, ама чисти лицеви опори. Колкото лицеви опори направиш, толкова пари ще дам. По един лев давам на лицеви опори. А, брат. Искаш ли? Не. Как така, брат? Аз ли нещо не съм вред или... Това е най-честата сделка на живота на всеки един човек, брат. Момчета, имам едно бързо предизвикателство към вас. Давам по левче на лицева опора. Давай, хъбе. Правиш ли го? Я на първи участник, ей, това е. Как се казваш, брат? Димитър. Димитър, гледай сега. Показвам. Чиста лицева опора. Отгоре до долу. Заставаме на стойка. Изправен съм, нали така? Тук само си пусна едно тракче, става ли? Да, брат. Нещо да... Пускай си тракче, нещо пусни някаква хубава песен, брат, така да ти е хубаво на душата, разлежаш. Заредихме ли парчето? Давай! Едно, две, три. Шест. Айде си толкова, брат. Седем. Осем. Почиваш много. Девет. Десет. Ай, не се брои. Не се брои. 39. 39, толкова. Ей, това е. Ево, брат. Освен 39 лева, които сега ще ти ги дам, получаваш тази енергийна напитка, както и потренировачка. Така да се подкрепиш, нали, след тази тежка серийка. Мерси много. Имаш ли да ми върнеш, брат? Братленце, 40 лева ти давам, левче бонус от мен. Благодаря много. Ело, брат. Продължаваме. Предизвикателството е следното. Да? Една лицева опора, един лев. Отдавна не съм правил лицеви опора. Няма проблем. Мога. А, колко искате, смисъл? Колкото вие направите, толкова... Много... Как се казвате? Цветелин. Вие сте чисти ли си опори? Едно. Чисто ли? Да. Две. Двайсет. Едно. На кантар е работата. Две да кажем. Три. Броим ли го? Броим ли го? Броим го, 23! Това е за човек, не... който не е правил лицеви опори от много време, между другото, браво. Много година, една година. Пробвайте, ако искате да направите вкъща лицеви опори, ми напишете в коментари колко сте успели да направите, ако евентуално си мислите, че е много лесно. Не, я бебе. 23 левчета веднага ви давам. Мерси. Както и... Ставам ли за актьор? Ставате за най-големия актьор на света. Подаръци от Jim Beam, протеинова вафличка. Нека това да е мотивация за вас да почнете да спортувате отново. Лицеви опори, кофички, ни успоредка. Обещавате ли да почнете да тренирате отново? Да. Бите му печат обещано. Хубава вечер ви желая и всичко най-добро, а ние продължаваме. Имаме поредния ентусиаст. Чакай да видим какво става. Как си, приятелю? Искаш да ти предложа едно предизвикателство. Една лицева опора,
едно кебапче. Две. Давай, Артемка, давай, подгаз, подгаз! Айде, брат, подгаз! Искате ли? Мислех, че си по-висок. Да, и аз така си мисля. Нищо няма да ви предлагам. По принцип раздаваме на всички по 1 лев за една лицева пора, кой колкото направи. Оле, аз обаче вие сте момичета, ще дам по 2 лева. Пускам се! Давай! Сега се наговарят коя ще направи повече, разбираш ли? Значи не ми харесва как се консултирате, вие нещо с протиски ли сте или? Да. Така ли? Да, воля е близка, воля е близка, баскетболска. 30 лева напред. Не, 30 лева. Чакай, чакай. Много пълни. Колко? Показвам. Веднага показвам колко пълни. Кажи колко пълни. Не забравяй, че са момичета. Начална позиция. Така. Добре. Едно. Има ли значение дали ръцете са близо до тялото или отстрани? Три. Давай, ти си машина. Давай, ти си едно. Две, точно така. Две. Три. Ама пълни, пълни. Е, пълни. Четири. Давай, давай, няма сега. Пет. Поне седем трябва да направиш. Седем. Давай. Осем. Стига! Дай! Дай, Жорка! Десет. Последна. Дай, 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 браво. Едно. Можеш още. Е, това вече са половинки. Е, две половинки, брат, една. Четири. Давай, додолу още. Това дали ще... Пе, е! Давай, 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 давай! Давай, давай, давай! Браво, машина! Ти си мега машина, браво ги уби, честно ти казвам. 12 пълни, да кажем 14. Айде, може 12 и половина, защото по 2 лева... 12 и половина става 25. Съгласни ли са? Всички са съгласни? Да. Правим го. Право по-малко от 7 шахи плясам ваша мара за камера. Да, как да я направя? Кажи ми, как да направя? Аз така я съм като певец, левче влагам с теб. А това левче е за мен. Да, да, като певец много ти певец, но и с много. Изпейне, трябва да изпееш, да не. Това е в подкрепа на българската музика, спечелих левче. Тези 25 лева са за вас, момичета, си ги делите. Както и, секунда, сега ще ви давам и още нещо така. Опа! Това са противни вафлички. О, супер, за утре си бъде са мача. Вече, опа! Айде, че имаш мача. Айде, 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 какъв човек съм. Искам благодаря много. Айде, ние го благодарим, благодаря мача. Благодаря ви, чао, чао, чао. Айде, чао, чао. Приятели! Здрасти! Как сме? Ми добре сме, вие как сте? Приятели, имам една уникална топ оферта за тебе. Искаш ли да заведеш твоята мацка на вечеря днес? Аз спонсорирам, честно ти казвам. Спонсорираш вечеря? Спонсорирам вашата вечеря. Добре. При едно условие. Какво? На всяка лицевена опора, направена от тебе, ще дам едно левче. Здрав ли си, мом? Не, не съм здрав. Я соли си това, яки. Е, брат! Дали разбра, приятели? Да. Чисти лицеви опори. Едно. Две. Три. 4, 5, 6, 7, 8. Сега спирам. Не, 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 ей! Три са направили. 32 бряха аз. Ами нищо, 30. Абе, 30 бе! 30 бе! Аре, 30 левчета, брат. Че да? Нямам две, наистина. Оферта? Благодаря. Това е понеже виждам, че тренираш и че си доста здрав. Заповядай Братленце другия път, преди и след тренировка да си пинеш, да си хапнеш, да ти е хубаво, да ти е готинко. Благодаря. Ело, Братленце, приятна вечера ви желая. Чао, чао, лека! Мисля, че е време да се отправим към някой фитнес. Рип, парите на Арти. Здравейте, прекрасно госпожице, мога ли да отделя секунда от вашето внимание? Може, винаги за тебе. В момента правим едно видео, една лицева опора, един лев. Добре. На всяка лицева опора давам по 1 лев, тъй като ти се момиче давам по 2 лева. Бонус, а тъй като е за тебе давам по... Значи ще стана милионерка. Come on! Дай му! Готов ли си? Да! Ти готова ли си? Да падам ли? Така, добре. 4. 5. Това ли ти беше? Това ти беше? Пак е нещо, пак е нещо. Сега веднага ти давам
тези 10 лева, с които можеш да направиш каквото поискаш на тази планета Земя. Може да ме закараш на вечеря, между другото. Ами, на вечеря 10 лева нищо. По едно динерче и... Добре. И това също е за тебе. Това може да бъдеш на твоя приятел, освен ако не искаш да станеш прекалено здрава, но ти си здрава, така че... Ох, има пресо тук. Става ми лошо. Дави някой момче как ще се помеща. Една лицева опора, един лев. Виждам, че сте към крайната тренировка, обаче ако направите примерно 50, ви давам всичките ми пари, които си ми ставят. Добре, ще се опитам. Правим ли го? Ще се опитам, да. Една лицева опора, един лев. Yeah. Да започвам? Да. Едно, две, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 30, 1, 2, 3, 8, 9, 10, 1, 2, 3. Направо приключих играта, мисля. Всичко, фото имам останало. Имам и стотинки. Ето. Имам малко една леща още. Не за първ път да изкарам пари от фитнеса. Имате... Сега ще има пари за една фитнес карта. Отделно получаваш и ето тези продукти. Ето сега, тъкво ще имаш за след тренировчица. Утре преди тренировчица ще имаш да си финиш. БЦА и протеинова вафличка. О, супер! Еми хора, това беше всичко от нас. Както видяхте, да се правят лице опори не е толкова лесно. Ако си мислите, че е толкова лесно, отидете точно в този момент, направете лице опори във вас. И ми напишете в коментари колко точно сте направили. Ама чисти ей. Така че, искам още веднъж да благодаря на Jim Beam за това, че това видео стана реалност и достигна до вас. Аплодисменти! Така че, любов от мен, салют от мен, абонирайте се за канала, лайк, до другия път.